Нещата никак не изглеждаха добре за Ауди в края на миналата година. Компанията още плащаше цената за Дизелгейт, тогавашният и шеф Руперт Щадлер трябваше да се оттегли заради съдебното разследване срещу него, а затрудненията с новия тестов цикъл за вредни емисии значително спънаха продажбите. През декември за нов главен изпълнителен директор бе назначен Брам Шот. Холандецът, който има 3 десетилетия опит в Даймлер и Фолксваген, обеща да преобрази Ауди. 7 месеца по-късно компанията отчете 8% марж на печалбата за полугодието, почти 3 пъти над показателя на BMW и почти 6 пъти повече от тази на Daimler. Колева разговаря с Шот по време на автомобилния салон във Франкфурт за бъдещите му планове и очертаващите се проблеми с новите лимити за вредните емисии. Господин Шот, обявихте амбициозен план да преструктурирате компанията, да намалите разходите и да спестите 15 милиарда евро в следващите 4 години. Как се развива този план? Маржа на печалба в Ауди за полугодието беше значително по-висок от този на конкурентите. Това изненада ли бе? Не беше изненада, защото направихме онова, което искахме. Нуждаехме се от тези 15 милиарда за инвестиции в бъдещето. Трябва да преобразим компанията, защото и от гледна точка на търсенето всичко се променя. Самият автомобилен бизнес се преобразява. Като компания трябва да се развиваш поне със същата скорост като бизнеса, в който оперираш. Така че не е изненада. Знам какво искам да направя и къде искам да стигна. Затова и целта ни е толкова ясно поставена. Зная, че е амбициозна, но се доближаваме до нея. До този момент сме изпълнили доста повече от половината, така че съм много оптимистично настроен. Обичам цели, които изглеждат трудни и далечни. Не искам да посягам само към най-низкия плод на дървото. Уверен съм, че ще се справим. До година се задава нова вълна от европейски лимити за парниковите емисии. Доколко постижимо е покриването им, като имаме предвид намаляващия дял на дизела и растящия дял на SUV модели? Две тенденции, които всъщност увеличават емисиите. Каква ще е ролята на електрическото задвижване в решаването на този проблем при вас? Разбира се, че е предизвикателство, но дядо ми винаги казваше, че нуждата е майка на откритията. Новите лимити са нещо трудно, но в същото време и хубаво, защото ни принуждават да работим върху нови интелигентни решения. Покриването им не е лесно, но е постижимо. Електрификацията е главният стълб в стратегията ни, инструментът с който ще постигнем целите. Затова представихме Audi e-tron. Затова ще пуснем електрическия Sportback до година. Затова и в края на 2020 ще имаме вече 12 електрифицирани модела на пътя, от които 5 чисти електромобили. През 2025 година вече ще имаме 25 електрически модела. Наистина вярваме в електричеството. Така че предизвикателството е голямо, но ще се справим. Мнозина в автомобилната индустрия смятат, че европейската политика в сектора е отживелица, която не отговаря на променените условия на растящия протекционизъм в глобален мащаб. Чухме мнение, че европейските политици натискат за електромобилите, без да дават никакъв принос за създаването на нужната инфраструктура. Смятате ли, че правителствата и Еврокомисията биха могли да направят повече по въпроса? Всички заедно носим тази отговорност. Не мисля, че трябва да свеждаме въпроса до нас срещу тях. И едните, и другите са отговорни да вкараме тази планета в по-добра форма, отколкото е в момента. Абсолютно всеки има своята роля за това. И понеже ние в автомобилната индустрия още имаме да си допишем домашното в тази област, не е съвсем уместно да гледаме и критикуваме другите. Още имаме работа за вършене. Според мен отношенията са добри. Водим открит диалог с правителствата. Те искат ние да свършим определени неща, ние искаме известна подкрепа от тях. Това е нормалният начин да се случват нещата. Разбира се, бихме желали малко повече помощ за електрическата инфраструктура, за зарядните станции, но докато и двете страни не си напишат напълно домашното, още не е време да се сочим с пръст. Трябва да работим заедно. Върват упорити слухове за бъдещо тясно сътрудничество или даже сливане между групата Volkswagen и Tesla. Не очаквам да коментирате това, но има ли потенциал според вас в евентуално такова партньорство? Или с Tesla, или с някой технологичен гигант?
Според мен като цяло е много мъдро нещо да търсиш сътрудничество в онези области, където то е възможно. Вземете, например, автономното управление. За да има смисъл от него, накрая трябва да имаме една стандартизирана технология. Еднакви сензори, еднакви радари, еднакви камери. Това не е област, в която искаш твоя бранд да се отличава от другите. Тогава защо да не си сътрудничим? Така ще е по-ефикасно, по-бързо, изобщо мисля, че това е правилният начин. За нас основен приоритет е да търсим синергии вътре в групата на базата на технологиите, с които вече разполагаме. След това вече от нас зависи да преценим дали да потърсим и подкрепа отвън. Да разработваме и проектираме съвместно, но само по определени теми. Това би било умна политика. Вие самия казахте наскоро, че новите технологии и променящите се регулаторни изисквания ще добавят доста към себестойността на автомобилите и че тези допълнителни разходи ще бъдат прехвърлени към клиентите. Върви ли към едно бъдеще, в което обикновените хора вече няма да могат да си позволят да си купат автомобил, а само да го наемат или споделят? Не, това е малко ограничен начин да се гледа на нещата. Онова, което казах е, че електрификацията ще изисква много инвестиции и това ще повиши цената. В същото време при дизеловите и бензиновите двигатели също трябва доста допълнително развитие в близките 6-7 години, което също добавя разходи. Но не значи автоматично, че цялата тази допълнителна цена ще се прехвърли към клиентите. Те също искат да получават разумен баланс между това, което инвестират и това, което получават в замяна. От нас зависи да понижим разходите, да постигнем икономии от мащаба, да потърсим нови интелигентни решения, за да смъкнем себестойността надолу. Защото не можем просто да увеличим цената при положение, че доходите на обикновения европеец не растат по същия начин. Първоначално цената ще скочи заради новите технологии, но трябва да създаваме нови решения, да пестим от мащаб и да търсим нови партньорства, за да я понижим отново. To get down again because we get a broader scale, that's it.